Добре дошли на откриването на STEM центъра на основно училище Стефан Караджански. С откриването на STEM центъра сме една стъпка по-напред към нашата мисия да предлагаме качествено образование, което децата да желаят. Нека да ни е честит новия STEM център и на добър час! Добре дошли в нашия STEM кабинет по природни науки.